Пътуване към ада разказва история за след историята. Там, където светът изтлява, имплодира, въпреки че прекомерността на желанието се опитва да обърне хода му. Един шофьор, сам, бълнува на волана в търсене на излаз. Фантазира инферналното гето на света, една фантастична възможност за свят, която се оказва самият свят. Неговата маска като негов скелет. Свят на невъзможността на свят, в който времето е спряло. Единствено инерцията на едно налудно движение води все по-надолу този, с чиято лудост единствено то е съизмеримо. В ада става дума за обсебване. Всъщност, това, което се случва по пътя към ада, е постепенното изплуване на повърхността, през кухините на органите, през порите на кожата, на ново, непознато тяло, непознато създание. Това е обземането. Не е сила, която идва отвън, от отвъдното пространство. Вътрешно е тъмен двойник, кодиран да излезе на повърхността, да се актуализира при определени условия. Адът е осъществяването на тези условия. Адът е определена хипотеза на съществуване. Адът е склонение на тялото, модалност на форма на живот. Склонение. Склонявам се в теб, ти избликваш в мен. Усещам как сърце избутва сърцето, артерия разпорва артерията, дроп притиска дроп, тук, в гърлото вени и жили се оплитат. Въздухът спира, тинитът става писък вътре в пихтистите тела на клетките, на пинеалната жлеза. Глава гнезди в главата, нараства бързо, пропуква я, пука, излиза нова глава, омазана с мозък, кръв и слуз. Паразитен орган, изрод, цефаловредител, двойник, зълдоблер, терорист, избил главата отвътре. Здравей. Пиша ти от колата. Записвам се, защото няма как да ти пиша, държа волана. Освен това, искам да ти оставя запис. Следа от гласа си, за да усетиш вълната му дори през несъвършенството на възпроизвеждащото устройство. Да я усетиш като пръщящ винил или като вълна от озон, като зърнестата повърхност на настръхнала кожа. Искам да ти оставя тази следа. Дори неонът не мъждука в депото така, както трепти тук в тунела, който прекосявам. Бялата линия на маркировката става непрекъсната, предната ми гума е залепена за нея и почти се отлепя от земята. Записвам се, защото не знам дали пътешествието, в което съм се впуснал, включва план за връщане. Не знам дали има път назад. Не си спомням колко тунела прекосих, не знам на каква дълбочина съм слязал. Излизам на все по-ниски и все по-ниски нива. Пътищата са все по-натоварени. Магистралите ме връхлитат с стихийна скорост. Като циклон, идващ от бъдещето. И аз трябва да се справя с ускорението, което ме връхлита. Светлините понякога са почти непоносими. В огледалото за задно виждане стъклата, отраженията ме облъчват като светкавици. Чувствам се като на модно дефиле или като червената пътека в Кан, но без застиването на мига. Само за кратко видение поглед в огледалото за обратно виждане. Само поглед, нищо друго. Дори лице няма в него.
Настръхнал поглед. Поглед на луд човек. Поглед на лудо същество, на луд шофьор. Опасен поглед. Поглед, от който излизат искри. Поглед под разчорена коса. Не знам колко дни карам, колко време мина, не знам колко време мина и откакто започнах да се записвам. Но напредвам бързо. Наближавам. Тази вечер пристигнах в първия град на Ада. Вече съм прекосил предверието и влизам между цистерни и гигантски сиви камиони. В лунния пейзаж на пустинята огромни комини централи и заводи издигат бели призрачни пушеци. Пейзажът е нечовешки. Опияняващ. Опияняващ е като релеф на кожа под микроскоп. Магистралата е перфектна. Сякаш асфалтът се разгъва като кадифен килим. Под колата не се чува никакъв шум. Всичко е кристално тихо. Блестящи черни лимузини прелитат като сенки, като летящи тела, почти незабележими обекти, пресичащи въздуха. Самият въздух е лек. Няма никаква тежест. Няма никаква тежест, няма съпротивление на материята. Първият град на Ада е изпълнен с обещания. Сега влизаме в задръстването на входните артерии. Ще продължа по-късно, може би ще има контрол на документите. Лека нощ. Вече съм в града. Не знам дали е смок или мъгла, но всичко е премрежено. Изкушавам се да пусна дълги светлини, но движението е вече натоварено. Понякога изведнъж в насрещното изкача лице зад волана, но почти всичко, което виждам, са очертания. Размазан неон, загубили блясък карусерии. Въздухът е тежък, влажен и мирише силно на сажди. Към центъра вече започвам да пълзя. Напредвам без план, засмукан от чудовищна тяга, тягата на автофаталността. Съдбата никога не е била подвластна на волята. Автофаталността на желанието. Колата е като око на нощта. Механизъм, който всмуква светлината, преработва я, превръща я в енергия. Всеки образ става чиста сила. Начупените релефи на неона от блясъците върху блестящата ламарина, екран на геометрични светлинни феерии. Тя се храни с тях. Канибал на техниката, идолът на здрача на света. Колесница на нощното слънце, нефтената Афродита с призрачна коса в ръка. Тъмната вълна на асфалта, главозамайващ майлстрьом на ускорението преди края. Скоростта заличава отломките от миналото, стопява ги в плазма, от която кристализират нови тела. Мъчителните образи на щастието. На непосилната наслада се разтичат, облепват ме като влажността на въздуха, която расте със светлината така. Скоростта преобръща времето. Споява го в своя еластичен неистов миг. Меланхолия или ексцес е знакът на Ада. Не знам и въпреки, че все още не те виждам. Усещам близост. Предусещам осъществяване. Усещам дъхът ти в ухото си. Тук въздухът ме прави трудно подвижен. И тялото, и колата ми сякаш се схващат, калцинират, костеняват. Целият пейзаж край пътя прилича на гигантска кост. Сякаш костена материя, в която се очертават възвишения. Отвесни масиви, пресечен релеф, набързден от пропасти. Геологически феномен, в който формите се приливат една в друга, сякаш субстанцията им
е хомогенна органична материя, огромна костна система и вкаменели органи. Варовикова чудовищна повърхност, в която са копали пещери на известни троглодити. Пещерни тела. Пещерните тела на калцинирания член, огромно отверстие на ада. Влизаме в тунела на този орган. Пещера с почти симетрични, но безформени сталактити, фосили на огромни чудовищни създания, палеонтологически бестиарии. Какъв е произходът на този тунел? Циклопско творение или издънка на полудялата природа? Природа изляза от релсите и произвеждаща зверски хибриди. Движенията ми се ограничават все повече и повече. Същия отрязък време, вкостяващо се време, в което и въображението ми колабира. Не ми остава нищо друго, освен да виждам. Присече роговицата на очите ми се вкаменява и тя. Сега, когато вкученената ми ръка едва превключва скоростите, помня в скованите си жили, чувствам болезнено, но и претръпнало прерязването в китките, спирането на досега на кръвта, посинелите, недооросени органи. Докъде може да ни отведе лудостта на желанието? Желанието сондира своята безпределност чрез изобретяването на невъобразими, чудовищни техники. Тук всички очертания се губят и всеки смисъл става неясен. Мрачна картина, която запалва няколко органа в мен, а другите поразява. Кожата ми почти плъмти, почти е станала червена. В мен се надига вещество толкова мрачно, колкото първите мигове на Вселената. Сега пада здрач. Опасността е на една ръка разстояние. Лудостта се крие зад дясното рамо. Ако се обърнеш много рязко, ще я видиш. Аз се обърнах със светкавична скорост. Видях я. Вратът ми застина така, от него се проточи жила, нави се и на нея порасна око. Око на върха на жилата запълзя към теб. Не отстъпвай назад. То се движи по-бързо от човешките възможности. Защото в това око няма нищо човешко. То несъмнено ще те настигне. То вездесъщо ще те пронижи, ще те види отвътре, от тушните ти канали, от ноздрите и фонтанелата. Пинеалната жлеза ще отпуши каналите ти и нечовешкият напън ще бъде освободен в твоето изкрящо тяло. Звяр, необяснимо чудо. Искам да вляза в ада с теб. Но ти отдавна ме чакаш там, пишейки ти, обърнат назад. С всеки миг аз се приближавам към теб. Аз се сгромолясвам в теб. Ти винаги си бил в мен, изрод мой. Затова, спускайки се надолу в твоя мерзостен ад, аз дълбая все по-дълбоко в себе си, в тази бездна, долу там, под пъпа, която няма дъно, която няма излъз, която е самият ужас. Животът ни е опасен и той ще става все по-опасен с всеки изминат ден, с всеки час, с всяка минута. Такова е изискването на адското налягане, което сляга епидермиса ни. Потъваме в все по-гъста, по-консистентна среда, в която и светлината се забавя, сгъстява, втвърдява. Ето този маслен, белезникъв конус, подпрян на фаровете ми, който се губи в далечи ната като димящо крайбрежие. При списания си живее опасно. Надежда всяка тука оставете и гледайте напред. Там сенки се кълбят като тъмни облаци, пресичани от комети истини. Там фаровете на нощта мътнеят и бистрата зорни
е изкъртена и претопена. Там е безутешно, няма поглед напред, няма поглед напред. Тоест напредваме само в преносен смисъл, пренесени сме от сила, на която нито тяло, нито поглед са подвластни, но на която подлежим. Тази сила ме води, носи, пренася. Не ме пренася, защо от тук няма нит, огран и цанит, о преход. Навлезли сме озов, али сме е в пространство на безразличи. Ето. Раз, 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 лич, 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 без, раз, лис, чис, без, без, раз, лич, чис, без, раз, лис, чис, без, без, раз, лич, чис, без, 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 Силата води без да води никъде, без да пренася, носи. Не е техника, не е кола, а сила, без име. Не сме навлезли, а сме се озовали, озовали. Това ли се нарича смърт? Смъртта е същество сравнена с... Сравнена. Равна е смъртта, неравна силата. Подълб, подълбок, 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 дълбая, дълбая. Без воля да, без воля дълбая, по силата на силата. Неравна пустош, зорницата откъртена, зората мътне, без зора е, дъжд вие лице киша, мътни сенки като мрачни облаци, ята без форма и без глас, адът не е фабрика на формите, плътното е рекаво, топорът минава в празното. Мътни сенки, мътни, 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 няма град! Сатанийското бодрячество на Милтън е последното укритие на Сатана. Последна гордост, последен изблик на чудовищно архитектонично въображение. На циклопски порядък. На титаничен ум. Хефест, Хермес, Хекев едно, но не, лъжа е. фикция. Последното убежище на изкуството. Лъжа е. Няма град и няма регион. Няма град на демони. Няма град на свръхнаситени събития и форми. Има гум, има гум, няма гум, гум, гум. Глухи сен, глухи сенки, без обр, азни и без град. Силата, неравна и без град, неградивна мътна струя. Свест, Не безвест. Свест, съвест, невест, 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 невест. Невеста силата, невеста неравна, безплътен, безсъвестен, безотраден, безобразен, безначален и безкрай. Мътнаист, мътнист, мътниста струя, откъртена от зор, без зор, без глас, безсъвестен, без обр. Не мога да възпявам преход в ада, не мога да галопирам в епически ритъм, там където смътният ужас на безпросветна, безначална пустош е застиване на всеки ритъм, изпразване на всеки смисъл, изличаване на всяка съвест, блуждаещ огън, тези островни избликвания на свързаната реч.
Делвата сврадва. Надеждата затрупана с отломките на този съд на титаните. На тази циклопска обител. Земетресението. На смъртта затрупа с каменни останки. Остатъка на делвата. Пандора я отпуши. Смърт я разби. Жълт, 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 Светъл, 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 светъл, Жълт, светъл, свет, светъл, на, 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 светъл, Ожълт, А. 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 ожълт, Мъчно, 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 Ере, ере, света, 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 Утро, сутерена, света, утро, сутерена, сутерена, утро, сутерена, сутерена, утро, сутерена, света. пред, Добро утро. всеки. Мълчат. Нямат език да разказват истории. Обречени са на мълчание. Помнят ли? Помните ли Сенки? Помните ли паметта? Очакването, предчувствието, неговото вълнение, боцване, хлътване в корема, учестяване на пулса, бясно нетърпение, като кръв в кръвта. Две тела в едно. Помните ли този напор? Помните ли този устрем? Помните ли стръмното изкачване на напора на живото? Каква тишина! Мътна, смътна тишина! Стремглав като метеор, Луцифер проблясна косо, отвес на хоризонта. Пресече хоризонта, пресече млякото на зорницата, тлен като въглен, който се заравя. И ето тук, надига се коса, надига се прилив, надига се неравната пустош, океана мрачен на плътта. Надигат се вълните на пръста, набраздява се земята, посява наобратно от трупове, избояват плевелите на смъртта, скелети пробиват в угарите, кости се изправят, вдигат и напъпват, нова плът избива от коста, докато бунти ядрото, сцепено на две, гонгле, камбана, сцепане в ядрото, съд! Съд е, съдът си иска телата. Термоядрена инверсия, обръщане на времето, неутронният кормчия рязко и коварно пренавива рула, Контраход и вълната се щупа, щупена симетрия, набива се наобратно, от обратна на тягата, извикнало пак дълбоко. Тяга на плътта, която прораства, пурпуроместни цветя, съсирени венчелистчета, разпукващи се пъпки на нерви и кръвни тълца, кръговратът е въртоп, противовъртене на противоплътта. Niti gabrokatato, niti gabrokatato, niti gabrokatato, niti gabrokatato, niti gabrokatato. Niti gabrokatato, niti gabrokatato, niti gabrokatato, niti gabrokatato, niti gabrokatato.
Смета чудом млечни кърти рога и лъска смета чудо млечни бикърти ни рога фро и на лъска смета чудом млечни би кърти ни рога фром и на лъска смета чудом млечни би кърти ни рога фром и на лъска смета чудом млечни гъбина гърдите къртичини в бедрата рогачи в роговицата и броня на бръмбързениците лъскави тъмнини сметален от блясък чудодеен дух на техниката чудодеен дух на техниката млеч би гагар млеч гагар млеч би гагар млеч би гагар млеч би габинагар млеч би габинагар млечни гагарди млечни бинари млечни габинагърди млечни габинагърдите кърти в Петрогрок кърти в Петрогрок къртичи драровица къртичи дратарок врого къртичи дратарок врого къртичини в Петрога рого къртичини в бедрата рогачи в роговицата къртичини в бедрата рогачи в роговицата рогачи в роговицата и пробрениците и брона бръмзе и брона бръмбавзени и броня на бръмбар и броня на бръмбар и броня на бръмбързениците лъс бръм лъскави бръмни лъскави тъмни сметален лъс сметален къс сметален тъмни бръмни лъскави тъмни сметален от блясък чудодеен дух на техниката. Майстор Арчимболд бръкнал в самото ядро на синтеза на формите и силите, пренаредил калейдоскопа на света. Ден на съде! Ставайте!
бие обреч на тъгата, където времето е замръзнало в неговия леден гейзер, който сковава органите му, минерализирайки синята му кръв. Това пространство, в което времето е замръзнало в себе си извор и в което ембриони са стъклени очи гледат от другата страна на ледения със свой изцъклен празен поглед. Ето това моето място. Там, в смразения огън, в ухетения първоизточник, в саморазяждащото се начало, желанието ми търси гнездото, от което е изпаднало. Гнездото е изоставено от ятото, понесено на юг, към делтите на рая, към разливите на райските заливи. Желанието, което търси себе си, няма предел. То ще се вкопава все по-надълбоко. Все по-дълбоко. Докато не види от другата страна своя плешив, бебешки, замразен, мумифициран кил. Желанието ще изненада себе си. Дълбоко. Адът на нощта и адът на събуждането. Това кошмарно състояние на невъзможното събуждане. Пропадането в ада и пропадането в ямата на съня. На мокрото от пот легло рано сутрин на разсъмване. Не става дума за всички семпли образи на треската и кошмара, а за онова състояние, в което живота е кошмарен, защото е неподвластен на органите, са свръхпродуктивни, превъзбудени, прекомерни. Мозъкът се разстил като почти пламтяща маса в тъмното, където няма граници. И припламва като фенер, като сигнална инсталация, която прогонва съня. Сънят, който волята вика, но кошмарният дрифт на мозъка, лунатическия му делириум отнася надалеч в разлива на своя нефтен залив, на своето въглищно находище, на своята мислеща пластична плазма. Колко хубав беше животът ни, когато мозъкът ни имаше глава. Ето, в този миг, мозъка, колата, фаетон, лакът на алегориите, стичаме се надолу като пропадащо находище. Мозъчният нефт се изля в процепите на адския материк, ликвидния лавоподобен материк. На ада. Очите не се затварят от тягата на умората.
Мора да залоства механизма им. Те виждат срещу волята си. Ангелите са ги изоставили. Часът, в който да виждаш, е ад. Ето, този час! Всяка нощ събуждам ада, за да ме освети с прожектора на мрака, за да ме възкреси. Полунощ минава, неспокойствието, тръпката се ускоряват, пулсът бие в жлъчката, под лопатката, надолу и нагоре, разстила се, трепти, вибрира. Адът е надигането на рудата, магнитна струя в металните жили, скъсяването на мускулните окончания, припламването на нервите. Адът е неспокойно време, смътно време, блуждаещ огън на времето. Сам в този блуждаещ огън, самото блуждаене така се навлиза в ада! Изличаването на света, изличаване в силата на желанието, завръщането на желанието към своя извор. Тогава, когато видоизменението на света вече се е случило. Се случва мрачените пейзажи на водата на здрача, часа на призраците и разсейването на мъглата на истината. Проникването в пада е своеобразна аскеза на желанието. А Данте никога няма да срещне Орфей, който не е изоставил желанието си преди да влезе в ада. Който иска да влезе в тези мрачни пространства, трябва да изостави желанието си. Надежда всяка оставете, значи откажете се от дара на Пандора. Знайте, че са на смъртта си. Знайте, стрелката достигаща необратимото. Гробен час. Стрелката на часовника. Дура! Този свят, в който времето спира, в който ръката, която носи часовника, тежи, колкото стрелката, която се вкаменява, тежи, колкото камъка, който те се срещат. Камъкът, минералната ос на света, пира, жилите на камъка, пира, Гая, стволовете на смъртта в гората на живота, каменно поле. Стволовете на смъртта, стволовете на живота, стволовете камъните.
един друг свят, в който първият образ се завръща като последен. Краят на света, като неизвестното начало на историята. Хиксът, от който всяка история винаги изхожда, защото историята започва само там, където времето вече е свършило, където времето вече е срязано в корен на ся. Свят без време. Вертикал. Отвес на слизането. Краят е отвесът. Отвесното движение. Пропадането. Това е пределът, който се разтваря в границата. Това е дъното. Това е бездънно.
чудовищната сова, чието криле надвисват над бряста, брястът на смъртта, мълнията в клоните, ударът, който разцепва, да! Неистовата смърт. Смъртта е сила, също като мълнията, поразява, сянката е страшна, пада косо върху нас. Идва страшното, идва там отзад, идва за да ни удари, няма въздух на спасение, вакуум на предопределеността. Паднали са като гъби от дървото тези гнили ангели. Материята изкола загадката си, мрачна и непроницаема, узряла за смъртта. Пропадането има дъно. Пропадането свършва там, където се съвпадне точно това, което е. Тези атрофирали органи, този разпуснат корен, тези изкривени от артрозата пръсти, тези израстъци по лицето, белегът на изтощението върху глуповатата млада табула раса на лицето, от която остава само маска. Тези косми, мутиращи по веждите, избояващи като недоубитата и безсмъртна природа между палетата. Защо мутират телата? Ето това е адът. Телата стават следи на самите себе си, отмерват се в действията си, стават себе си, необратимо. Застигат се, докато не се уловят и уловявайки се, не спрат. Ето това е съдбата. Ето това е необходимостта. Ето това е фаталността. Ето това е адът. Кръгове надолу. Според мярата ми несъразмерната. Никой
Адът е обратната страна на времето. Тъмната страна. Не е спряло време, нито преобърнато време, т.е. не е нито апокалипсис, нито рай. Адът е начина, по който времето ни изтезава, правейки невъзможно съвпадането. Адът е мястото, където съвпадането е невъзможно. Все повече и повече. Колкото повече потъвам, толкова повече знам. Знанието расте. Невнятна, малоумна, разводняваща увереност. Да знаеш повече, отколкото можеш, е ад. Да виждаш повече, отколкото можеш да понесеш, е ад. Имате ли достатъчно воля, за да овладеете ада? Имате ли смелост, топ, матки, яростни умруци, спаружени лешници, вмирисани крутки, гноясали отверстия? Нещастници, престъпници, убийци, отровители, слабохарактерни, непълноценни, неспособни на решение, пагубни деятели на падението, дейни изроди. Неосъществени дяволи. Лямата на желанието! Лямата плати! Желанието плати! Вие сте кухи от виски! Буйно нови ще ви задуши отвътре! Ще ви окол затвори! Ой, no, to me sa.
подмолията, от отверстията, напира в кожата на гроба. Гълъбачът месото го захапва. Гълъбачът на месото. Удри с клюна долу. Гълъбачът на месото го захапва. Бие с клюн. Буйното месо напира от подмолията, от отверстията, напира в кожата на гроба. Кълвачът удря с клюна долу. Кълвачът на месото удря с клюна долу. Кълвачът на месото го захапва, бие с клюн. Изпъва кожата, изпъва. Острие, нахално острие. Изпъва кожата, изпъва. Острие, нахално острие, захапва яростно месо в мрака. Мрачното месо дими кръвта в мрака. Мракът в телата яростно дими. Няма друг ад, освен този. Тук. Сега. Адски драконе, възсядам те. На твоя пясъчен люс без гръб се нося като демон. Стремглав като метеор се рея, вертикален откос на бездната. Фаетоникар в разпалената пещ, разпалване на ада в порива на стръмнината се разпалва в мен. Стръмно и страшно. Весело. Никога няма да достигнем дъното, но то ще ни засмува все по-надолу. Това безкрайно главо замайващо движение е крайността. Там долу има невиждани образи, по-странни от самия По-странни от всичко виждано от човек. Луцифер Нарцис стои надвесен над извора на лета и гледа преобърнатите облаци на преобърнатото небе. Да се плъзга по водната повърхност. Времето е спряло в неговия град. И ленници са прораснали дълбоко в него. Дълбоко
яйцеклетки, като семена, които се самопораждат. Ужасът е семето на призрака. Призракът е тялото на двойника. Двойникът е тъмната субстанция, сивата материя на здрача, на предела, на смътното и непребродено, нерехавата плът, на разлива на този свят. Където въздухът не стига, нашите кошмари са безстрастни. Там, където жегата не стига, нашите сънища са половинчати. Там, където преходът между сън и живот е несигурен, там главите се роя. Сега, когато е сутрин, ние никога вече няма да бозаем от циците на мрака. Вие, които не познавате природата, никога няма да засучате от нейното черно мляко, от нейното мрачно, жестоко мляко, от нейното последно мляко, от нейната несбъдната съдба. Ние сме достатъчно безсмъртни, за да не се сблъскаме никога вече с наглостта на живота. Ние сме достатъчно мъртви, за да прескочим всеки гроб. Ние сме достатъчно горди, за да надмогнем всяка суета на желанието. Ние сме двойниците! Над безутешната земя и избояват костите на мъртвите. Косите им прорастват в мрака и вълна от черви облизват мрамора. Въгъл, ковчега, в гнусните израми, в немислимите места мъжде вакуум. Изтерзан, натупчен от съдбата, пригвозден от страстта, разчекнат, смазан мой. Няколко чудовищни истини ще проблеснат за миг и това ще е всичко. Огромно усилие да приобщиш един съпротивляващ се свят. Но това усилие е плодоносно. Какво да правим с достатъчността, която сме? Трябва ли да я разрешим? Човекът е животното, което ще успее да унищожи света. Ресурс ли е животът? В мънгането на залеза! Органът на прешлените ни! Ето така, залям от лавата, за глас ще свърши свет. Хилядолетието свърши и спести императива да мислим за апокалипсиса. Сега отново, както винаги, ще мислим за живота и смъртта, за безформения ембрион и изваяното тяло на труп.
Мисълта е възможна единствено като безпътица и лудост. Ако има мисъл, то е нещо свързано с риск, с изпитание, с опасност. Мисълта се впуска в безпорядъка, за да го твори. Тя не тръгва от някъде, за да стигне някъде. Тя не тръгва от никъде, за да стигне някъде. Тя нито тръгва, нито стига, нито е. Нито пък не. Болката, внезапен екстаз, неизчислимото нахлуване на лудостта, на ужаса, на справедливостта, безкрайна несигурност, която е безспорна. Те имат нещо общо с мисълта. Но какво значи да имаш общо с неизмеримостта? С неуловимостта на единството, на неуловимото в своето оттласкване, на всекомозвестното разпръсване.
Защо? Тази невъносимост. Да бъдеш тук. Да бъдеш тук и сега. Да влезеш в творбата. Да имаш нещото. Да имаш истината в един дух и едно тяло. Защо истината в един дух и едно тяло е непосилна? Защо нямаш силата да се впаднеш със себе си? Да пропаднеш в силата. Да се продъниш в ада на тук и сега. Да се спасиш израде. Защо не мога? Защото устройството отказва. Това тяло, то дори не е тяло, това безименно нещо. Мъглявина, съсредоточена тук, но разпръскваща се през пространството, излегнатото. Органи, напрежения, разливи на интензивността, смътни течения, безиме. Това нещо, което сега е отпуснатото от теб, което се разлива незнайно къде, което е отпуснато тук под теб. Това нещо, това устройство, защото то е и устройство. То вече не работи. То работи всъщност, но то не функционира правилно. То не функционира, както се казва, по предназначение. То се срути в себе си, то пъхти, то суче, то лее сълзи през мозъчната му кора, пари, в гърлото расте буца, органите се провалят. Не, то вече не може да излезе от себе си, то впадна най-сетне, ето на себе трескав труп, то няма израз в своите излази, в разливите на своята слъз, на своите секреции. Защото тялото е устройство. Защото мозъкът е орган. Аз знам много добре, че те са повредени, че те са изтощени, че те са изхабени. Аз знам диагнозата, но аз не мога да ги поправя. Отмина времето на месианистичните взривове, на корекциите, на този скапан Господ, този орган, този неприсъдим орган не е нищо друго, освен тумор. Но какво значи тумор? Тумор значи мозък, значи чудовищна маса, чудовищна маса, чудовищна клетка. Моят тумор, моята лоботомия, те не функционират вече, те вече не дезорганизират, те не могат повече или не искат. Изчерпаха се. Това значи до крайността. Протриха се, както се протрива Ханша, но той се оперира, заменя се с шина, после тялото се учи наново да се движи, но мозъкът се протрива, връзки прогарят. Можеш да чуеш просто око как невълните се пукат, като съзвестията на гризми, като фойерверки от микросмърти, които вече нахранят нарастването на скоростта на дезорганизацията на живота, а сеят инертност, сеят ужас, сеят срач, апатия, баналност, обездвижване, страх, готовността да имаш истината в един дух и едно тяло, без истина, без дух, без тяло, ето така. Патоанатомия, кома, мозъчна смърт, не, стига с този откачирна сяда. Стига с добре котиращата се от 25 века риторика на инферното, стига с този сецесион. Просто устройството се изчерпа, няма вече енергия, няма газ, няма храна за мозъка, той повръща булимия, анорексия, мозъчно изчерпване, мозъчно пренасищане. Това е просто тя, умората, абсолютната умора, която чака смъртта и която очаква да подхранва още повече, докато песента на лудостта не прихваща
хване и не избои и която никой отровен препарат не може вече да изчегърта, защото това не е паразит или вирус, това е самата конфигурация на клетките, мембраната, през която те трептят, зиготата на необратимото изкривяване. Стига за умората. Помисли за парализата на желанието, за непоносимостта на тук и сега. Тук и сега, там където съществото е непосилно, повече непосилно. Началото ли е толкова ужасно? Невъзможността да се приеме живот отвъд непреодолимото противоречие, да се изпита живота в един дух и едно тяло, или да се приеме напускането на един свят. Всъщност, невъзможността да се приеме отказа. Моята травма или по-скоро болест е невъзможността за отказ. Невъзможността да се каже не, да се премине отвъд, да се приключи. Може ли след радикалното не живота да продължи, или всъщност това е приемането на смъртта? Този нагон по дивата свобода, той наистина е нагон. Импулс, отказът да го следвам ме убива, или просто усещам непреодолимо крайността, ексцесът на живота винаги ни надскача. Това не е някакъв си там парадокс. Това е единственият сигурен факт. Времето, необходимо за да извоюваме свободата си, е самата свобода. Друго време няма. Свободата ни надскача, необходимостта ни надскача. Не можем да останем на едно място. Ние винаги сме в ексцес. Колкото повече утвърждаваме автономността си, толкова повече затъваме в ексцеса на крайността. Той не е героичен, той е самата дисциплина, която именно поругаването на всеки импулс на дивата свобода, на опиянението на клетките тук, сега, в едно тяло, да усещаш едновременно. Само в това непреодолимо противоречие. Единичното усещане е възможно само в напрежението между местата, в ритъма на бодърстването, умората на еуфорията, отекчението на заминаването, преоткриването при заминаването в обратна посока, което никога не е завръщане, винаги единствено ново заминаване. Само в този двоен ритъм на сърцето то може да открие мястото си между дробовете. Дробовете се изпълват с въздух. Мястото е възможно, но тогава какво значи да имаш истината в един дух и едно тяло? Какво значи да съвпаднеш? Какво значи да имаш? Какво значи? Какво? Тук спри! Никога да не спираш! Чудовищна дезорганизация! Безпредел! Дезорганизацията! Това е възможността за неограничена, невъзможна, чудовищна организация без рамка, без предел, без никакви стабилни елементи. Само в дезорганизацията на подражаемите форми на живот могат да се случат. Тяхното име е лудост, въпреки че най-съвършената организация неизбежно ще ни вкара в гроба. Ако оцелея този път, никога няма да умра. Мисля, че го казвам не за пръв път. Една почти успяла смърт.
Адът ни очарова. Затова всяка стъпка надолу е глътка вдъхновение. В ада въздухът не се разрежда, той се сгъстява. Той се насища с субстанция. Адът е субстанция. Той е и огромна фабрика. Огромна термоядрена централа. Снежната виелица на тази дълбочина има друга консистенция и цвят. Жълто-лилав. Замръзналият метан брули с острите си кристали, наранява предното стъкло. Шофирането става каскадьорска практика, камикадзе на волана. Безкрайното очарование на пропадането. Образите също се сгъстяват на тази дълбочина. Слизането в ада е слизане в твоето тяло. То е бездънно пространство, в което времето се преобръща с хастара навън. Никога не стигаш до хоризонта на събитието. Изотвътре хоризонтът е пречупен. Рефракцията натяга граничния ъгъл до преобръщането на проницаемостта и ето подземните акули са разкъсали драперията на хоризонта. Няма изход. Единственият изход е да се копае, да се впива, да се прониква все по-надолу, по-надолу, по-надълбоко там в мекото мрачно, неосезаемо плътно пространство на плътта. Защо търся в теб? Защо ровя в теб? Какво очаквам да открия? Обичайният регрес на средата на жизненото поприще ли е това? Или безчело предустановено, плъпнало от мрачните пори на времето, в слузесто движение на безчел примитивен импулс? Конвулсия на времето, което търси опашката си и което в търсене пригризва пъпната си връв, пригризва плътта си, молекуларните си наслоения, от които невъобразимата самозадвижваща се слуз извира, протича, разпростира се в пространството. Легионът на бактериите, на тигрите на микроскопичния свят, тигрите, които те гризат отвътре, в безпросветните отверстия на джунглата ти, браконьери на неорганичното, издеватели, ето тунелът, в който смърт, единственият син, чудовищната неродена сянка, очаква своя баща. Защо това налудно интензивно движение? Защо този поток по магистралата? За къде? Този огромен трафик, всички тези коли, тези съсредоточени, напрегнати, но със сигурност не изпаднали в паника шофьори. Накъде, когато вече е очевидно, че всичко е безсмислено. Когато е станало ясно, че в сгъстяването на атмосферата смисъл не може да бъде екскретиран повече, че той не се втвърдява, не кристализира, събитието остава втечнено, течен поток без граници. Може би като самият този поток на магистралата, може би това е самото събитие, потокът на събитието. Но няма ли воля в него, няма ли движеща сила, няма ли желание? Безлика сила. Съдба ли ни движи като марионетки или като автомати, като автоматични марионетки на водевилния ад? Съдба или желание? Или самото желание като съдба е тази сила, която ме тласка към теб? Ще мога ли да си отговоря някога? Ще ми отговориш ли някога? Твоя глас ме чака там долу. На глас ли е той или безсловесен рев? Сирена. Ти си сирена. Ние пропадаме във въртопа на мрачен океан. На дъното на конуса, в окото на урагана се мержелее брегът на острова на блажените. Аз никога няма да те достигна. Виждам в огледалото за обратно виждане безкрайната крива на магистралата, на пространството, което ме отделя от теб. То е безкрайно пространство, без време и плътност, блестящ, почти безплътен асфалт, с дигитален гланц. В него неонът образува фигури, но фигурите не образуват тела. Те са по-близо от телата, по-близо от опасността и от далечината на желанието. Те са необратимото. Те са тук. Далечното ме приближава към теб. Необратимото ни прави неразделни.
Където няма желание, там няма ад. Където няма ад, там няма желание. Желанието е винаги двойно. Затова то е демонично. Това е неговият ад. Където няма желание, там няма ад. Където няма ад, там няма желание.